Уважаеми госпожи и господа, днес ние имаме честта да бъдем част от настоящето на града си. Имаме възможност да покажем воля и упоритост, за да развием и превърнем Сливен в истински европейски град. За нас е чест, че днес тук, на площад Хаджи Димитър, с нас са представители на побратимените на Сливен градове, които споделят радостта ни от днешния празник. Поздравявам още веднъж носителите на наградите на община Сливен за 2009 година и им пожелавам много здраве, творчески и професионални успехи. Убедена съм, че ще пазят като изключително ценни символите на сливенския дух, които те са заслужили с труда и таланта си. Благодаря ви, граждани на Сливен, че не се отказвате да бъдете част от неговото настояще и че всички заедно с делата си градим бъдещето на нашия град. Благодаря ви и на вас, млади приятели. Пожелавам ви прозорливост, дързост и мъдростта на нашите деди. И като закрилника на нашия град, Свети Димитър, борете се с злото и неправдите. Вие сте нашето бъдеще. Бъдете живи и здрави, достойни граждани на родния ни град. Честит празник! Цветя и венци пред паметника на Хаджи Димитър положиха общинското ръководство в лицето на кмета Йордан Лечков, областния управител Марин Гавръков, председателя на Общинския съвет Мария Григорова, председателя на Националното сдружение на възрожденските градове Марко Мечев, ученици от професионалната гимназия Добри Желязков, природо-математическата гимназия Добри Чинтулов, основно училище Христо Ботев и много други. Град Сливен се гордее освен със своите герои-революционери и с многобройните си будители, така че логично след най-големия си празник Димитровден тържествено да отбележи и деня на народните будители 1 ноември. Отново много събития, награди и вълнуващи преживявания. Още на 31 октомври започнаха мероприятията. В галерия Май се проведоха награждаванията на участниците в националния ученически конкурс «Български будители». Участниците бяха над 350 от много градове и села – Габрово, Троян, Свищов, Силистра, Карнобат, Етрополе, Стара Загора, Тряново, Кърджали, Благоевград, Пловдив, Пазарджик, Бургас, Асеновград, Панагюрище. Гости бяха госпожа Милка Кабашлиева, заместник-министър на образованието, младежта и науката, господин Марко Мечев, председател на Националното сдружение на възрожденските градове, доктор Стоян Джавезов, председател на фондация Васил Левски, преподаватели по история, литература и други. Конкурсът бе проведен в две групи – 5-8 клас и 9-12 клас, в категориите есе, разказ, стихотворение, рисунка и мултимедиен проект. Много от участниците бяха отличени и наградени, но като че ли всички абсолютно заслужено. Специалната награда на Министерството на образованието, младежта и науката получи Ралица Джонгозова от основно училище Иван Вазов Габрово и бе връчена лично от госпожа Кабашлиева. Значимо събитие бе кръглата маса, организирана по повод 210 години от рождението на доктор Иван Селемински. Това е поредната мащабна фигура от сливенските будители – учен, енциклопедист, културолог, социолог, философ, историк, общественик и основоположник на българското природознание.
Философски трактати, свързани с живота и творчеството на видния учен доктор Иван Селимински, изнесоха професор Желязко Стоянов, професор Минчо Драганов, Росица Георгиева и Мария Кирова, регионален исторически музей град Сливен. Дискусията на кръглата маса ръководеше професор Дойно Дойнов. На този празник, Денят на народните будители, като че ли кулминацията бе факелното шествие. То бе организирано в 4 лъча от различните краища на Сливен, до централния площад, до паметника на Хаджи Димитър. Тук се поднесе и гирлянда на славата. Тук поднесе и словото си най-височайшия гост на деня Ангел Марин, вице-президент на Република България. Уважаеми господин кмете на град Сливен, уважаеми господин областен управител, уважаеми народни представители, гости на град Сливен, граждани на Сливен, мили, млади хора, следовници на народните будители. Макар и мразовит, и ветровит, в днешния ден ние почитаме и стоим на този площад, за да дадем уважение към народните будители, възрожденците, просветители, писатели, поети, книжовници, учители, дейци на Българската православна църква, войводи, революционери. Възхищението ни към народните будители ни подсеща и подтиква да се огледаме наоколо около нас, за да търсим днешните будители. Подкрепа заслужават всички, които дават своя принос за развитието на съвременния български духовен живот. Нашият многообичен Сливен е един хубав пример за будителство в наше време. Гирлянд поднасят и учениците от сливенските училища.